Зрители, знаете ли какво си мислех? Да, започнах да говоря малко по-късно, защото си мислех, че нещото не записва. Нали пишеше 000 и си викам, не ме е чуло. Но да, момент. Сега ще имам палачинките от миналия влог. Как да ги вкарам в кадър. Така че да ги виждате. Защото трябва да сме on brand в този YouTube канал. Някакси винаги това нещо, което правя с всички неща, които ми харесват да правя и така просто за да ги правя, е просто да ги overthinkвам твърде много и да вкарвам някакви много големи идеи и такива неща, които просто развалят всичко. Нали? Ето, главният ми канал преди беше това. Просто, нали, първоначално просто снимах някакви гейминг видеа на телефона си. После започнах да ги едитвам, какво си. После започнах да правя някакви скетчове. И сега си казвам, окей, ще направя някакво малко видео. И вътрешният ми глас ми казва, не, това не е достатъчно добро, ще го направиш 10 пъти по-сложно, какво си. Вместо просто да го кача. И ще стигна до това, че сега, нали, съм купил някакви неща за едно видео и чакам да дойдат още неща за това видео. Иначе няма как да го направя. Защото мозъкът ми просто ме убедил, че няма да е достатъчно добро, ако нямам тези неща. И ако не го направя 10 пъти по-добро от това, което е било първоначално, което е просто някаква смешна идея, която съм имал. Ей, така на рандъм. Да, и просто overthinkвам твърде много. Мисля си, че трябва да правя някакви филми едва ли не, а те не са такива. Не трябва да са филми. Просто са YouTube видеа, I guess, и са за фън. Тези палачинки са добри. Това видео просто е, нали, като да знаете, че това никога няма да се случи с Meshowlogs. Особено в Bullshit 2024 плейлиста. Там ще качвам само точно такива видеа. Рандъм неща, които, аз искам да са публични, обаче не ми пука достатъчно. Често искам да си говоря с вас, мешовилари, моите въображаеми приятели. Нали? Понякога е самотно. Нали? Понякога се питаш защо никой освен близките ти приятели не те харесва и отговор, до който стигаш, евентуално ужас. Някога е така, просто си превеждам думите от английски, няма никаква логика. Eventually беше думата, която имах предвид. Впоследствие се превежда всъщност. Впоследствие стигаш до отговорът, че нямаш пари. Нямаш пари, просто това е. И става ни съвсем малко от палачинката, така че дълбоките размисли скоро ще свършат. Но да, нямаш пари просто и затова не те харесват момичета, затова момчетата не ти вярват, че си някакъв силен мъж, трябва да те уважават и някакви такива неща. Всичко е много фагетско, много траш. Не можеш да си живееш живота просто и така, защото живеем в такова общество, където просто всяко нещо, което правиш, трябва да е не само на показ, но и трябва да е някакво грандиозно нещо и трябва да е свързано с пари, естествено. Което леко ме дразни. Какво ще прави? Ще правя YouTube видеята. Ще правя моите неща. Няма да ми пука. Това е най-важното. Ужас. Стана ми леко тежко от тази палачинка. Вижте колко е найс тази палачинка. Буквално имаме Character Development в Meshowlogs YouTube канала. Нали, от човек, който не може да си прави такива Jotis One to Bake палачинки, до човек, който ги мастърна. И
Това ще кажа на влога.